Здравейте хора, днес сме в сервера KiteMC и ако някой иска IP, то е тук. Това е IP-то, тук. Дясно. Дето е на трънка. Сервер е за премиум аккаунт, така че което означава, че само хората с купен Minecraft може да влизат в него. И не знам в този сервер ще имаме Gravity или не. Нека да отиваме. Така. Чакаме се сега от хората. Не знам какво да ви кажа. Как сте днес? Колко се гледа това видео? Харесва ли ви? Какво съм днес? И the portal is in a building. И имаме крипър. Но крипъра е тук маме. Не, той няма мъже. Тоест не е истински крипър. Крипърът има четки крипър. Фейк. Биби, това са пчелички. Пчеличката Бубо! И да знаете, че като падате на това купа слайм блокче, трябва да натискате Shift, а не Space, както аз обичам да натискам. What? Може би вече трябва да се натиска Space? Явно вече трябва да се натиска Space. Преди натисках Space и нищо не ставаше, натиснах Shift и полетех и какво. Опа. Все пак е по-добра от миналата от миналия път, когато снимах на Gravity. Въпреки че тогава нещо клипа се бъгна. Ай добре! Добре, откъде правите? И човешки, и човешки. Стига е! Ой, да ти вече не видя. Ще се бие мърчо. Аз съм най-добре на 5 бит. Ще смачкам 5. Да, и разбира се, ще го мина като остават 10 секунди. Що пак не? Фъкът и коленките.
Аз това даже не го видях това. Това дърт. Браво! Еми... Ще се видим в следващата игра. И здравейте! Еми не сега. Тук има обратно с пазата. В тази. Здраво! Ето, ние падаме в високо и ще се разбиваме в неща, най-вече в блокчета, а никой не го знае. И... Така... Аз съм първия! We are the same. А, ти подскача, бе. О, аз викам, това трудно. Сигурно после ще се опитам един час да го направя, ако ми се падна пака, но... Ай се. Това не го майче си го спомня, не си го спомням, че е трудно, но не е трудно. Погледам така, нямам проблеми да завърша на първо място. Стига да мине всичките ми правят да е грешка. Без такава грешка, каквото аз не правя. Значи, с тези блокчета, просто сме скарали. Не, този ме превари. Един ми изпревари, но аз сега ще го изпревара. Вау, този мак не го знам изобщо на къде трябва да лети. Следваме тоя път. Отстань. Къде? Искам аз да съм втори. Къде е портал? Аз ще съм втори. Не, трети ще съм. Не е проблем. И... Мисля това да бъде този клип. Наградите. И ще се видим с някой следващ клип. Знам, че малко късам. Да, ако ви харесва, коментирайте, оценявайте, абонирайте се, предложете ми на приятели. Си ме гледайте, каквото искате.